момента тук има сложна система, в която се обезвъздушава този бонг. В този бонг има хмел. Този бонг има хмел. Сега слагаме въглероден двуокис чрез тази бутилчица. За да премахнем кислорода. Да махнем кислорода, за да може когато го пуснем от този кран долу, в тази биричка, в този ферментатор, да не вкараме никакъв кислород, защото Ралф от Ханза, каква е тази бира, която в момента сухохмеляваме? Това е типично негерманска нейпа. Негерманска нейпа, много хмелена, с този хмел тук. Тук какъв хмел има? Дърпа. Има 4 вида хмел, има доста мотоека, малко ситричка, малко симчо или симко, или както вижте му викате, и малко мозаик. Релиз! И сега хмела би трябвало да цъмбурне. На цъмбурка ли? Имаме впал. Нищо, те се задръстват нещата. Ето вие да погледнете малко хмелчето. Не може да го усетите, както аз го усещам от тук, но е... Много хубаво мирише. За този сложен процес използваме този бонг. Това със сигурност беше влизане на хмел в бирата. Не знам дали ще чу. И сега трябва да заредим пак. И сега зареждаме ето този остатък. Най-вероятно на 3 пъти ще го сложим, за да не задръстваме и да тече по-бързичко. И да, и така охмеляваме. Чакайте да ви покажа и какво има вътре. Ето. Много добре. Няма нищо. Сега ще го напълниме. Това е просто тръба. Това е просто фуния и слагаме хмелчето. Го слагаме по много неандерталски начин, естествено, защото сме подготвени. Но тук виждате, че има съединения, за да може да стане цялото преходче и да навържим цялата машинария и да правим сухохмеляване. Ето го, мистер Ралф в Ханза изсипва хмела. Доста съсредоточен. Бори парчета. Тук колко грама на литър слагаме? Общо с върпула и с първичния битеринг е около 14,5 грама на литър. Има малко фера, както виждате. Чакайте само господин Милчо да покажем. Ето, хмелчето тук. Сега го затваряме отгоре. Стягаме. Пускаме въглеродчето. Така обезвъздушаваме. Да няма такъв кислород, да има само въглероден, за да е